Вика ти бялото ли вече, но изобщо не бързо мисля, че Бог да е с нас, той ще каже. Не бързо, ще си дойде момент. Значи сме каналисти, се облекли по тях. На този етап няма къде да се случи, може да помня как естествено сме необходими всеки силмален човек. Брат и Андрея обичат да прекарват свободното си време на вилата на певицата. И ще почне филма и ни сега не дадем. И ти ни шедем пъти се къпиш. Да ги дава на големи кучета, аз изпадам в крясъци. И така се караме, той изтърпи. Аз съм малки пъти нози, но той не чувства като големи кучета. И така няма се разбере да ги прави. Не е ръката. Извади пръста оттам. Андрея все още трудно понася да гледа на живо мачовете на Кобрата. Рядко следи срещите дори по телевизията.